Делото на катастрофата, при която загина Ферарио Спасов, тръгва по общия ред. Това стана ясно след днешното разпоредително съдебно заседание в Окръжен съд Велико Търново. Оттам включваме сега Мартин Георгиев. Добър ден, слушаме те. Добър ден. Преди час приключи това разпоредително заседание и там стана ясно едно, че 25-годишният Начо Панталеев, обвиняем за катастрофата, при която загина Ферарио Спасов, не признава вина и иска делото да мине по общия ред, т.е. да се проточи във времето, а не както се предполагаше, че ще има съкратено съдебно следствие и ще приключи по-бързо, след като той признае може и отчасти своята вина за този инцидент. Инцидента, при който преди една година на 11 ноември загина футболния специалист край Велико Търново, в обвинителния акт автотехническата експертиза сочи, че Панталеев е управлявал автомобила си с 165 км в час в момента на катастрофата. В същия ден има още 11 нарушения, едно от които е между Плевен и Ловеч. Там е шофирал с 270 км в час. Какво твърдят и прокуратура, и защита? Има ли шанс все пак делото още на следващото заседание след месец да тръгне по съкратена процедура? Все пак, нека да видим. Към днешна дата това е позицията, която той изразява, но казвам, че това нещо се обсъжда все още между подсъдим и защита. Не е крайно решението и процедурно има възможността. Аз лично не изключвам да се случи отново по диференцираната процедура, защото неговото желание като подсъдим е наказателното производство да приключи възможно най-бързо. Всички свидетели, които са посочени в обвинителния акт, респективно вещите лица, ще бъдат призвани за следващото съдебно заседание, ако до тогава не се направи някакво друго искане. Не са много свидетелите. Някъде около 6 човека са свидетелите, които са някои от тях преки очевидци, а други косвени свидетели на пътно-транспортното происшествие.